Здравейте, приятели! Днес ще видите как преминава моето ежедневие. Днес денят ми започна с идването на моите стопани. Виждате тук как искам внимание и малко любов. След това получих храната си за закуска и виждате в момента как аз ям. След закуската следва време за игра. Ето тук с моя човек се играеме с топката, която вече аз съм я спукал. Те ми я дадоха и аз няма какво да правя цял ден и с топката изпукахме. Ето тук сега си играеме малко. Тук моят стопанин искаше да ме научи на команда, но аз бях твърдо решен да изям лакомство преди да съм изпълнил командата. Реших да се поразходя из двора и видях, че някой преминава и реших да известя, че аз тук охранявам и нямат право да ми нарушават спокойствието и територията. След това разкарах се. След това моят стопанин реши да ме погали и аз бях много доволен от това негово решение. И виждате в момента как аз получавам любов и грижа. И време е за вечерята ми. Тук моят стопанин иска да види как ще реагирам, когато ми покаже купичката, с която ми слага храната. И аз съм вече много щастлив, като я видя. И ето вече тук ще ми слагат храната за вечеря. Ето вече тук съм, където ми слагат яденето. И хора, това ми беше моето ежедневие. Ако ви харесват такива видеа, напишете в коментарите моят стопанин да разбере, че искате видеа. Искрено ви благодаря за гледането. До следващия път.